Здравейте, приятели! В този клип ще ви покажа 3 DIY проекта на тема Свети Валентин. Да, знам, че вече качвам клипа доста късно и че днес въобще не е неделя и не трябва да качвам, но все пак исках да кача клип на тази тема. Проектите сами, според мен, са хубави. Единият, от който е лак за ногти, издавам. Той е последният, трети. И да, само това искам да кажа. Също така да се извинявам, че не качих по-рано. Но пък може да използвате тези DIY проекти за следващия Свети Валентин. Надявам се клипа да ви хареса и да не ви бавя повече към клипът. Първият DIY проект са ви нужни следните материали: червен лист, ножица, по ваш избор конец или прежда, тиксо и молив. За да се получи красиво и равно сърце, сгъваме листът на половина и рисуваме едната половина на сърцето. След това го изрязваме, докато листът е сгънат. Може да използвате това сърце като шаблон и да направите около 10, колкото вие желаете такива сърца. Реших да направя 4. Минете отгоре с тиксото. След като минете с тиксо, ги изрежете. От конецът изрежете 4 ето такива конци, които са по ваш избор дължината им. По този начин залепете с тиксо кончето за задната страна на... Тук е тиксото, тук е задната страна на сърцето. И ето вижте колко яко се получи според мен, когато ги залепих по този начин върху моят календар, върху за гардероба тук, ако виждате с тиксо, и се получи доста яко. За вторият DIY проект са ви нужни отново червен лист или картон, ножица, молив, лепило и някакъв друг цвят лист, който според вас ще подхожда на този, т.е. на червеният лист. Правим също каквото направихме в първия DIY проект, а всъщност изрязах от голям лист едно такова голямо сърце и 3 по-малки от другия цвят. Отгоре написах честит Свети Валентин с сиво и залепих съответно сиви сърца. Цветът е по ваш избор. Това е идеалната картичка за моментът, в който много бързате и в последния момент се чудите какво да направите. И тук вътре може да си напишете някакво пожелание. Оттам нататък вече е ваш избор. Третият DIY проект всъщност е да си направим маникюр под формата на сърца. Ако ще ви е интересно, продължавайте да гледате. Нужните ви материали за втория DIY проект са задължително 3 лака, единият от който трябва да е топ лак, другият червен и третият по ваш избор. Ножица и аз ще използвам тиксо, което има ето такива сърчица. Първо, като за основа нанесете топ лак. След това сложете и избран от вас цвят на лак. Аз избрах да е бял и след това да сложа червени сърца. Изрежете сърчицето. Залепете сърчицето върху нокътя, там където искате да се намира то. Нанесете червеният лак. След като изсъхне, махнете тиксото. След това минете с топ лак. Направете така и 5 пръста на ръцете си само или пък само пръстите, които искате. Надявам се клипа да ви е харесал. Дайте палчета нагоре, ако е така. Не забравяйте да се абонирате за мен и да ми давате идеи за клипове. Също така коментирайте и за клипът, въпроси и отговори, който все още не знам кога ще се състои. Ако се интересувате повече, отидете в клипът съобщение. Чао!